Съществува един цвят, който от повече от 150 години покрива дъното на почти всеки кораб по света. Едно дълбоко, недвусмислено червено. Може да сте го виждали, когато кораб влиза в сух док или когато огромен корпус се издига над водолинията по време на товарене. И ако някога сте го забелязали, вероятно сте си помислили, че това е просто избор на боя, може би заради видимостта, може би заради традицията или просто защото някой в миналото е харесвал този цвят. Но истинската причина е много по-особена, много по-стара и много по-опасна, отколкото повечето хора биха си представили. Дъното на кораба е една от най-гостоприемните среди на планетата. То е постоянно потопено в солена вода, изложено на огромно налягане, подложено на непрекъснати температурни промени и се движи с висока скорост през океан, пълен с живи организми, които в продължение на милиони години са еволюирали така, че да се закрепват за твърди повърхности. И когато тези организми се закрепят за корпуса на кораба, те не просто стоят там. Те започват да го унищожават бавно, тихо и на цена, която възлиза на милиарди долари годишно. За да разберете защо корабите се боядисват в червено под водолинията, първо трябва да разберете какво се случва с корпус, който не е защитен. Няколко часа след като корабът влезе във водата, бактериите започват да образуват тънък невидим слой върху повърхността на корпуса. В рамките на няколко дни микроскопични водорасли се закрепват за този слой. В рамките на няколко седмици ги последват по големи организми. Морски желъди, миди, тръбни червеи, водорасли. В топлите тропически води на кораб, оставен без обработка само за 6 месеца, може да се натрупа слой от морски организми с дебелина няколко сантиметра, който да покрие целия подводен корпус. Това се нарича биообрастване и не е просто естетически проблем. Това е инженерна катастрофа. Корпусът, покрит с морски организми, създава огромно съпротивление. Водата вече не се плъзга гладко по стоманата. Вместо това тя се заплита в хиляди малки черупки и организми, причинявайки турбуленция и съпротивление при всеки метър, който корабът изминава. Проучванията показват, че силното биообрастване може да увеличи разхода на гориво на кораба с до 40%. За голям контейнеровоз, който изгаря стотици тонове гориво на ден, тази цифра означава милиони долари допълнителни оперативни разходи годишно. Освен горивото, самите организми причиняват и преки структурни повреди. Морските жълди се закрепват с толкова силно биологично лепило, че физическото им отстраняване може да разкъса стоманената повърхност отдолу. Някои морски червеи се врязват директно в незащитеното дърво и по-меките метали. Ако не се контролира, биообрастването не само забавя кораба, но и го изяжда жив. Хората познават този проблем, откакто строят кораби. Древните гърци и римляни са покривали дървените си кораби с катран, восък и оловна обшивка, за да предотвратят заселването на морски организми. Викингските дълги кораби са били обработвани с боров катран. В епохата на плътноходството британският кралски флот е експериментирал с всичко от арсенови съединения до медна обшивка, закована директно върху корпуса. Медта работила изключително добре. Оказало се, че бавно отделящите се медни иони във водата около корпуса създавали среда, която е токсична за морските организми. Морските жълъди и водораслите не са могли да се закрепят за обработената с мед повърхност без да загинат. Проблемът бил, че медта била скъпа, тежка и предизвиквала химическа реакция с желязото, която ускорявала корозията, тъй като през 19 век дървените кораби отстъпили място на железните, а след това и на стоманените корпуси медната обшивка станала непрактична. Решението дошло под формата на боя. По-точно боя, която била в състояние да имитира това, което медта правила по естествен път. Тя отделяла токсични съединения бавно и непрекъснато в тънкия слой вода, заобикалящ корпуса на кораба. Най-ранните версии на тази боя използвали меден сулфат, а по-късно и меден оксид като активно вещество. А медният оксид, когато се смеси в рецепта за боя, създава един много специфичен и недвусмислен цвят – червения. Не по замисъл, не заради традиция и не по случайност. Червеният цвят на корпусите под водолинията е пряко следствие от химията, необходима за поддържането им чисти. Самият цвят е отровата. До края на 19 век боята против обрастване е станала стандарт в глобалната корабоплавателна индустрия.
Производителите непрекъснато усъвършенствали формулите, променяли концентрацията на медните съединения, добавяли други биоциди и експериментирали с различни свързващи вещества и основи, за да контролират колко бързо се отделят токсичните съединения във водата. Целта винаги била една и съща – да се създаде повърхност, която е трайно враждебна към морската флора и фауна, без да се налага корабът да се връща в сух дух за почистване на всеки няколко месеца, и в продължение на повече от век формулата работила, корабите оставали чисти за по-дълго време, разходите за гориво намалели, срокът на експлоатация на корпусите се удължил драстично. Червената боя станала толкова универсална, че вече не била въпрос на избор, а просто така изглеждало дъното на корабите. Но тук историята става по-мрачна. Същите свойства, които правили боята против обрастване толкова ефективна при унищожаването на морските жълъди и водораслите, я правили и изключително опасна за по-широката морска екосистема. Токсичните съединения не оставали надлежно закрепени за корпуса. Те непрекъснато се отмивали в водата около кораба, разпространявайки се в пристанищата и край брежните води. В продължение на десетилетия едно от най-ефективните използвани средства против обрастване е било съединението, наречено триботилкала или ТБТ. То било разрушително ефективно за предотвратяване на биообрастването, но било и разрушително ефективно за унищожаването на всичко останало. Проучвания в световните пристанища показали, че замърсяването с ТБТ причинява тежки хормонални нарушения при морските мекотели. Популациите остриди се сринали в близост до натоварените пристанища. При някои видове морски охлюви започнали да се проявяват интерсексуални характеристики, като при женските се развивали мъжки репродуктивни органи. Щетите се простирали далеч извън стените на пристанищата, разпространявайки се по хранителната верига до рибните популации и в крайна сметка в тъканите на морските бозайници. До 80-ти и 90-ти години на миналия век доказателствата вече не можели да бъдат пренебрегвани. Една след друга държавите започнали да ограничават боите против обрастване на основата на ТБТ. През 2008 г. Международната морска организация въвела глобална забрана за покрития с ТБТ за всички кораби. Корабоплавателната индустрия била принудена почти за една нощ да търси нови решения. Появилите се заместители били основно формули на медна основа с нови допълнителни биоциди, които са по-малко устойчиви в морската среда, както и една нова категория технология, така наречените незалепващи покрития. Незалепващите покрития работят на съвсем различен принцип. Вместо да отравят организмите преди да се закрепят, те създават толкова гладка и хлъзгава повърхност, че организмите не могат да се задържат при нормална скорост на кораба. Когато плавателният съд се движи във водата, всичко, което се е закрепило за него, просто се изплъзва. Няма нужда от токсини. Инженерната разработка на тези покрития черпи вдъхновение от самата биология, имитирайки повърхностните свойства на акуловата кожа и на някои морски растения, които по естествен път са устойчиви на обрастване. Модерната технология против обрастване се превърна в една от най-активните области на изследване в морското инженерство. Учените разработват покрития, които вместо метали отделят ензими, биологични съединения, които нарушават химическите сигнали, използвани от ларвите на морските жълъди за търсене на места за закрепване, и дори създават текстурирани повърхности на корпуса на микроскопично ниво, за да направят закрепването физически невъзможно. Някои от най-напредналите изследвания се занимават с покрития, които активно променят повърхностните си свойства в отговор на температурата и налягането на водата, ставайки по-хлъзгави точно тогава, когато причиняващите обрастване организми е най-вероятно да се опитат да се закрепят. Корпусът на бъдещето може изобщо да не бъде червен, може да бъде прозрачен, текстуриран или изпълнен с живот благодарение на проектираната биология, която трайно отблъсква океана, опитваш се да си го върне. Но за момента в световните пристанища и сухи докове корпусът под водолинията все още е в преобладаващото си мнозинство червен, отчасти защото боята против обрастване на медна основа продължава да бъде най-рентабилното решение в голям мащаб, отчасти защото инфраструктурата, веригите за доставки, оборудването за нанасяне и графиците за поддръжка на цялата глобална корабоплавателна
индустрия са изградени върху това и отчасти поради нещо по-недоловимо. В индустрия, определена от рискове, традицията има истинска тежест. Цвят, който защитава корабите от 150 години, е цвят, на който корабособствениците имат доверие. Червеното вече не е просто химия, то е институционална памет. Това е натрупаният опит на всеки кораб, който е прекосил океана и се е завърнал с чист корпус. Така че следващия път, когато видите кораб в сух док или корпус, който се издига над водолинията в товарно пристанище, погледнете тази червена ивица и разберете какво виждате в действителност. Виждате причината, поради която глобалната търговия е възможна в големи мащаби. Виждате решение на един биологичен проблем, който заплашва корабите, откакто първият дървен корпус се е докоснал до солена вода. Виждате химия, история, екология и инженерство, събрани в един единствен слой боя с дебелина, само няколко милиметра. Цвят, който никога не е бил избиран заради красотата си. Цвят, който съществува само по една причина – да попречи на океана да победи. Ако това е променило представата ви за корабите и пристанищата, харесайте видеото и го споделете с някой, който никога не се е замислял за тази червена боя, и се абонирайте за канала Simple Things Surprising Histories за още истории за скритите инженерни постижения зад ежедневния свят, защото най-обикновените неща почти винаги крият необикновени обяснения.